Господи Исусе Христе, Сине Божие, и слава да бъде името Ти, и събрави се на Твоето свято име, молим Те, помилвай ни. Ти си дошъл тук на това малко събрание с Твоето благословение. Освободи ни от всякакво зло, освободи ни от неверието, освободи ни, Господи, от атаките на падналите ангели. Освободи ни от духа на антихриста, който бил не и целия свят. А също сега и в последно време е много хитро действа духа на лъже пророка. Моля се да ни опазиш от лъже учители и лъже пророци, които обикалят по целия свят. Молим и ти това малко събрали, да го съхраниш и да го опазиш в чистотата и в светлостта на чистото и пълно Христово Евангелие и Христово учение. Господи Исусе Христе, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда и благослови ни с мир и радост. Твоята благодат да бъде на това събрание. Ето ти знаеш, Господи, че има хора, които са натоварени, измъчвани, болни, страдащи. Молим и ти да ги развърши, да ги освободиш, да ги пуснеш на свобода и всеки един от нас да ни изцелиш от немощите и от болестите. Ти за това страда на Голгота. За това беше закован на кръста, за да ни освободиш от болестите и страданията. Господи, благодарим и ти, че ти търпя до край и умря на кръста за нас, за да можем и ние да живеем живи и здрави. Благослови ни с нас и при нас остани души и святи и ръководи това събрание. И ни дай благодат за служение, благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане и благодат за изпълняване на Словото Божие. Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилвай ни. Молим и Те, Отче Святи и Праведни, погледни върху нас през кръвта на Господ Исус Христос и прости ни всички грехове, неправди и беззакония, очисти ни от наследствените обременености. Молим и Те сега за брат Борислав, да го развърши, да го освободиш от всякаква наследствена обремененост, от рода на майка му, на баща му, на дедите му, на прадедите му. Господи, също Те молим да го опазиш от атаки на магьосници, на сатанисти. Ето той е пожелал да развърже един сатанист, а той го е клел добре и така се е натоварил, без да се усеща, може и други причини да има. Ние Те може да го разкриваш, да се очиства, той да се отрича, за да бъде напълно освободен от този пяс, който го измършва и го превози. Също Те молим и за Лили, развържи и освободи от настинките, от болките, на гърдите, на кръсти. Молим и Ти, Господи, и за брат Васил, сестра Цеска, за синовете им, за снаха им, за снахите им, двете им таки и за внуците им. Господи, помилвай ги и пази ги от всяко зло. Моля Те, за брат Танчо и за сестра Дора, помилвай ги, благослови Милена, благослови и синовете, и снахите, и сватовете, Господи, цели и доби род да бъдат приведени към спасение и да станат камъни в изграждането на Твоя духовен храм, църквата. Молим Ти за Елия, за Ели, благослови я, помилвай я, бъди с нея, разуми си страй, да не си държава повече с нея. Молим Ти, Господи, да помилваш Димчо и Гергана, да помилваш, Господи, родителите им, да ги обадиш от всяко зло. Молим Ти, да Красимир в чужбина, да го защитиш, да го обадиш. Господи, милост, Господи, за брат Патрико и неговата дъщеря, която е чудина, молим Ти, Господи, за сестра Ника и нейните внуци и правнука и божида и целия и нови род и избива неговия дух
виждам, моля ти го, сестра, тя не се вижда от колона. Да. Помилвай я, Господи, и спаси я, сестрата, помилвай и моля ти за нейните роднини, за целия дом и род, молим ти, за всичкото и нейния дом и род. Молим ти, Господи, и за всички твои люди, които са тук и които ги няма, и особено сега за тежко болните. Молим ти за сестра Розалия, Господи, много е трудно. Смили си за Кристина, развържи от тия песове, които и говорят да се хвърли пред колата, да скочи от прозореца. Моля ти да я развържи тия песове, Господи, да напуснат тук и душата и тялото им. Били са от нас и пазили, и полемите, и за дъщерята на брат Цветан. Развържи, освободи от тия окултни кръгове. Откъсни я от там, Господи, и молим ти за Борислав, ако е свързан, или майка му е била свързана, или някой от бабите и дедите му си били свързани с магиосничества, с гадателства, с врачуване, разкъси тия велики и пусти ги на свобода. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни, и цари ми имени грешника, благодаря ти, че са малко по-добре и с духа, малко по-добре и с краката. Благодаря ти, моля ти, Господи, укрепай здравето ми, за да мога да ходя и да ти служа. Слава да бъде ревито ти, поклон на святото ти име, свято Троице. Един Бог в три лица. Амин. Песен номер 286. А попейте ми думите, думите на живот, да ги разбера по-добре, думите на живот. Жива вяра нам,
Sa
три. Пет, две, три. Тук на земи. Духовен дом, свето, свещество,
за да принесете духовни жертви, благоприятни Богу чрез Исуса Христа. Ето защо в писанието е писано: ето полагам в Сион крайъгълен камък, избран, драгоценен, и който вярва в него няма да се посрами. И така, за вас, вярващите, то е драгоценност, а за невярващите камъкът, който отхвърляха зидарите, но който стана глава на ъгъла, и камъкът за препъване, и камък за съблазн, по който се те препъват, като се не покоряват на Словото, за това са и отредени. Но вие сте род избран, царствено свещенство, народ свят, люди придобити, за да възвестите съвършенството на Онова, който ви е призовал от тъмнината в чудната своя светлина. Вие именно, които някога бяхте не народ, а сега сте народ Божий, както бяхте не помилувани, а сега помилувани. Възлюбени, моля ви, като пришелци и странници, да отбягвате от плътските походи, що воюват против душата. Имайте помежду си добри обноски сред езичниците, да те, като ви корят, като злосторници, що видят добрите ви дела, да прославят Бога в деня на посещението. И тъй, починявайте се на всяко началство, човешко началство, заради Господа, било на цар, било на върховна власт, било на управници, като на пращани от него за наказание на злосторниците и за похвала на добротворци. Защото такава е волята Божия, с добротворство да обуздаваме невежеството на безумните човеци. Като свободни, не като употребявате свободата за було на злобата, а като раби Божии. Всеки го почитайте, братството обичайте, от Бога се бойте, царя почитайте. Слуги, покорявайте се с голям страх на господарите си, не само на добрите и кротките, а и на опърничавите. Защото това е угодно Богу. Ако някой от съзнание за Бога принася скърби, като страда несправедливо, тъй каква похвала, като търпите, кога ви бият за престъпление. Но ако търпите, кога правите добро и страдате, това е угодно Богу. Защото вие за това сте призвани, понеже и Христос пострада за нас, като остави нам пример, за да вървим по стъпките му. Той ни стори грях, нито се намери лъст в устата му. Кога го хулеха, той ни отвръщаше с хули. Кога страдаше, не заплашваше, а предоставаше това на праведния съдия. Той сам с тялото си възнесе нашите грехове на дървото, та, като умрем за греховете, да живеем за правдата, чрез неговата рана се изцерихте, защото бяхте като овци, заблуждаващи, без пастир, но сега се завърнахте при пастира и пазителя на вашите души. Амин. Амин. Може да седнем. Като четем тия думи на апостола, разбира се, те не са на апостола, той е само проводник, те са на Святия Дух. Нека да се огледаме и да видим и дали сме такива, каквито Господ иска от нас. И тъй, като оставите всяка злоба и всяко коварство, всяко лицемерие,
завист и клевета. Като новородени младенци ламтете за неподправеното словесно мляко. Неподправеното, искам да обърнете внимание. Извинявайте за въпроса, често ви задавам днес, кой от вас прочете нещо от Библията, да си дигне ръка. Браво! И отзад има камена на врата. Слава на Бога! Това е неподправеното. Чистата Библия. Днес слушах Дерек Прин. Малко като видях така с недоверие. Обаче като си заслушах, между другото той казва, че в лютеранския превод на Лютер има грешки, които са преведени в англоговорящите човеци по света и тия грешки са дали големи поражения. А българските протестантки църкви превеждат Библията точно от английски език. От тия и тия грешки върват едно след друго. Има грешки в Библията. Това е добре да прочетете, да си имате една православна Библия, една евангелска, една на библейско дружество. И четете и от едната и другата и вижте каква разлика има между преводите понекога за това, което ние говорим, нали, за специално за тия ереси, които са се появили от неправилните преводи, че Дева Мария имала други деца и сега се препират и се карат и попадат под проклятие пастири, учители, а това е абсолютна лъжа. Абсолютна лъжа е, че Дева Мария родила други деца. И тая ерес се тъпче в главите на 50-те християни. Абсолютна лъжа. И го има и е записано Матея в Лука, в Марко, там на кръста седеха майка му и майката на Яков и Йосиф. Толкова ясно и просто е записано. Къде го измислиха това, че тя ги е родила? Откъде го измислиха? Ами защото има такъв еретик. Еретик през средните векове. Кой беше му името? Нестори. И то Нестори е еретик, още осъден пред средните векове и тия, които го проповядат, са под осъждение. И ние може да се молим и днеска и нощеска за тия хора, Бог няма да ги изцери, разберете ме правилно. Сега се молим и за дъщерята на брат Светан. Няма да ме изцери. Няма, защото баба и майка и са слушали тия лъжи и са ги проповядвали. И проповядват лъжи и са се заплели хората, християни, заплели са се с тия, какви бяха там, Николай Рюрих, не знам кой, Людмила Живкова, и са попаднали под проклятие цели родове. И няма да бъдат осъдени. И Господ каза, няма да ги осъдени. Защо? Защото проповядват лъжи. Затова покайте се вие, които се проповядвали, че Дева Мария имала други деца. Защото за тая лъжа ще се будите в ада. Аз съм задължен да ви кажа. Аз съм задължен да ви кажа. Никакви деца не е имал. Той е бил старец над 80 години и е вземал и тя му е племеница, някаква родината. А това са му правнуци, те са правнуци на Йосиф от жената на брат му. Тия правнуци. И това се знае от богословите. Това се знае от пастирите. Но те проповядат умишлено тая лъжа и захвастват народа, за да попадне българския народ под проклятие. За да попадне под проклятие. И сега вижте какво става. Кой може да помогне сега на това момиче? Как да му помогне? Няма как. Бащата, защо е пратил други хора, той трябва да дойде сам. А защо ме иска да дойде? Защото Тадео ще му направи забележка и ще каже, къде си били от там, до Петър Вера. Защото го е страх. А когато става въпрос за здравето на детето си, ще отидеш ако трябва и в Америка, и в Япония, и където и ще да е да помогнеш на детето си. Ама той предпочита устава пред... Е, устава пред детето си. И затова ви казвам, покайте се, защото между нас идвате и ги носите
Боже, гледаш ме така. Ходите по другите църкви, заразявате се с тия зарази и идвате след това тук и ги носите. Искам друго да ви кажа. Защо дъщерята на Цето е на това да реже? Защото аз, Боби, и за теб се отнася това, и за Борислав. В квартал Малус, на улица Йерусалим, има един грамаден червен хикс. Знаете ли кой е това червен хикс? Казва се хиксмен. Това е една опасна, отвратителна ерес. Хиксмен. Преди Втората световна война, тайна организация е употребила 500, запомнете думите ми, 500 милиарда долара, за да се разпространи тая ерес между народите. Тая ерес. Че има специални хора, които са от седмата раса. Е, шеста ли е седмата, не ги обърна? Но от седмата раса. От тая гносота е пръснала този фашизъм, че те са свърхчовеците и те са. И след това децата, които са болни от аутизъм, ние бехме при такова дете, той ще ми каже какво прави детето. Дали е от седмата раса? Удра си главата в стената, въпадне се за касата на това и с всичка сила, бам, главата на стената, на земята, удра сила, рита. Събрахме всички книги, такива подобни боклуци да ги изгориме, детето се възстанови до някъде и започва да ходи на училище. Обаче имаше един раб с каква? Метал музика. Метал музика. Моля ти се, изхвърли това боклук, за да може детето ти напълно да оздраве. Това е сантиментална стойност. Тя има сантиментална стойност. Църквите, в които се пее и се свири рок музика, са подвлияни на тая сатанинска музика. Разберете ме добре. И после ще пищите, че децата ви не са добре. Евангелските църкви, в която се пее тая музика, тая сантиментална стойност, дето им. И детето му остана така, полу изцерено. Заради сантименталната музика. Разберете. Огромни средства се върлят. Направете си сметка какво представляват 500 милиарда, не милиона, милиарда, запръснати, за да се разврати младеща по целия свят. Във връзка с проповедта. На 9 май 1995 година в 6 часа сутринта чух следните думи. Модернистичните проповеди, книги, филми, музика, песни, танци, дискотеки, по-натарни говорите малко и тъмно. Телевизионни програми. Обърват ума на вярващите. Не се чудете, че някой от проповедниците, модернисти ще стигна до умопомръщване. Отделете се, излезте от тях. Не ставайте съучастници. Съучастници в делата им. Върнете се при извора на живата вода, това, което казва апостол Павел. Като новородени младенци и чистото Христово Евангелие, проповядвайте го с пълна сериозност. Разбрахте ли ме, защото говорим и викаме, обаче, когато детето на аз съм го кръстил, на Пантале и започва по отраста и започва да ходи по тия дискотеки, аз му казах, Панчо, детето ти ще замине зала. Жалко, че аз съм му кръщавал. Не, и аз съм бил непослушен и сега не може да говоря в църквата, не го интересува. Ти разбирате ли какво става? Милиарди левове се дават, за да се разврати младеща. При мен живееше един младеж, мой роднина,
И аз бех му се доверил и той ми каза, че завърши техникума по химия, то почна да следва медицина и в университета беше станал, без да знам, аз секретар на комсомол. И от партията го викат в градския комитет и му казват: проповядвай и води младежите по дискотеките. Младежите българските да отидат по дискотеките. Там ли ми е мястото? Там ли ми е мястото на дъщерите ми? Отивам на гости в моята съседка. Нейната дъщеря ученичка в 10-ти клас. 12 часа през нощта ме извика, защото тя беше болна от рак. Да нещо да се помоля за нея. А дъщеря и се гизди и се гласи. Викам, къде се гласи дъщерята? Ми ще ходи на дискотека. А каква дискотека бе? Сега е 11 часа. А ти не знаеш ли ми, че дискотеки не почват от 12? От 12! И ти, викам, сега ще пуснеш детето си, посреднеш от 12 до сутринта и ще му имаш доверие. Ти знаеш къде отива детето? Еми те всички така. Отивам на работа в 5 часа сутринта на спирката. Пияни деца. На спирката пияни. Ей, юнаци, бе, много рано сте си заквасили. 5 часа, бе. 5 часа. Ами ние идеме от дискотека. Какво е това? Какво е това? Какво заслужават тия учители и тия възпитаници? И сега се надига бунт в Варна, там против обратните, да не има, да им се даде право да правят какво си иска. Да им кажа ли, като се връщахме на най-вече? Да, кажи. Пред нас, на спирите, на той местовар и там на една пека, две момичета на около 14 години. Целуват се, пипат се, мачкат се, галят се, момичета, две момичета. Вие разбирате ли къде отива тая младеж? И никой не го интересува. И църквите се пълнат с барабани и тупани. Барабаните и тупаните трябва да излезнат, да напуснат. Казах ви миналия път, може би, или по-миналия път за този случай в Лион. Отивам в Лион в една църква и там е ни цяла делегация от Румъния. Аз там казаха, нали, че аз съм от България и те ме пита: а, българи, комши, какво ще кажеш за Торонто Блесинг. Викам, ще кажа само една дума. Шоу. А, как шоу? Шоу е. Шоу е. Не, не, там е голямо помазание. Обаче Бог допусна не от мене да чуят, а да чуят от пастир от Торонто. Има ли някой да свидетелства? Става един пастир там, слабичък. Вика, аз съм от Торонто. Торонто Блесинг. Вика, църквите се напълниха с сатанисти. Чувате ли ви? Църквите се напълниха с сатанисти. Кажи им. Боби, кажи им. За какво се моля? Молил се е за сатанисти в църква. Молил се е за сатанисти, за това на това държи се. И Господ ми говори и каза: служи катинар на църквата. Ма Господи, как така? Слагай катинар на църквата и заминай за Белгия. Заминай за Белгия, сега почвай да проповядва чисто и пълно Христово Евангелие. Почвам да проповядвам, вика, чисто и пълно Христово Евангелие в Белгия. 2 години. И Бог пак ми проговори и казва: а сега се върни в Торонто, отвори църквата и изгони барабанистите и тупанджите, започнете да пеете и да хвалите Бога. Песните да бъдат в пълна хармония и започне да проговаря чисто и пълно Евангелие. Това е благословението от Торонто. Ще дойде и благословение от друго място. И всичко това се прави умишлено. Давате ли си сметка? 500 милиарда долара са хвърлени да се разврати младеща по целия свят. Да се разврати младеща.
И после, оле, какво стана? Извинявайте, че се отклонихме, но така започва втората глава. Оставете всяка злоба, всяко коварство, всяко лицемерие, всяка завист и всяка клевета. Не се занимавайте повече с омраза, с злоба. И като новородени младенци, ламтете за духовното мляко, за чистото Евангелие. Ламтете и четете Евангелието, което аз погарвах, дадаха ми една. Аз имахме, деля ми имаше книга, баба ми имаше Библия, голема, деля ми имаше такава Библия предмети с картинки. Имаше една, ако си спомняш, такива да те продаваха по това време, по комунистическо време. И, така че аз имам представа, но когато се покая, когато си изповядах греховете и се молих за прошка на греховете, започнах да ламта за това духовно мляко. То беше в джоба ми. На обед отивам бързо, хапвам там в столовата и веднага там в градинката. Вада Библията и до 1 часа чета. Имам свободно време, седа некъде на спирката, вада и чета. Гълтах това мляко, с това мляко се расте. Не с тия фалшиви учители, които проповядват лъжи. Искам добре да ме чуете, защото аз знам, че между вас някои хора още държат, че Дева Мария имала други деца. Това е абсолютна лъжа и ще бъдете осъдени и пратени в ада за тая лъжа, която вие разпространявате. Абсолютна лъжа. Никакви други деца не. Това е умишлено, внесено, внедрено от този нечестивец, който осъден. Който осъден. И това го проповядат евангелски пастири. И то големи пастири. И в големия има един огромен речник, голем речник на библейски, кой го издава. Библейски речник. А? Библейски речник. Библейски речник, грамаден, не знам, библейски. Кой го издава, не знам. Коя организация, дали е банк, кой го издава. И там пишат, по въпроса за братята на Исус Христос ние няма да спорим. Ние вярваме, че тя е родила още четири синове и още няколко дъщери. Това е записано в този голем речник. Е, тия професори, доктори, не знам какви, двама са от Духовната академия, те не знаят ли? Те абсолютно са сигурни и знаят, че това е лъжа. И са го написали в този речник. И ето той ще ми каже какъв е резултата от тия лъжи в Русе. Двама пастири, нощно време ги мачкат дяволите. И не могат да спът по цели нощи. И баща им ни вика, ела, ела брат Петре, защото синовете ми закръсаха много. Овладани се, пищат. Ние седнахме, говорихме, абе това да сте направили. Абе да пропелате това. Абе да не. И когато по едно време. Абе да не би да пропела, че Дева Мария родила още 4 синове и 2-3 дъщери. Еми да, вика, това е верно, то това е истина. И той да ми каже, до 2 часа сме ги молили само да повторят, да кажат. Ако сме си заблудили, Господи, и това е измислена лъжа от Нестори и се разпространява от днешните антихристи и са ни излъгали, молиме те да ни простиш. Това нещо да го кажем. Не, няма да го кажем. Няма да го кажем. И накрая 2 часа казвам, пали да си ходи. И баща им е пастир Исус Пенчев на 50-та църква в Русе. И двамата са 50-ти пастири. И той пророкува, по пътя ще се скарат с Димчо, а Димчо като си отиде вкъщи ще се скарат с жена си. По пътя никъде не се карахме, спирахме, вечерахме, хъпнахме посред нощ, прибра се Димчо дома, не се е карал с жена си. Лъже пророчески дух в него. Когато проповядваш една лъжа, ще те пане и другия лъже пророчески дух.
Затова спасявайте се. Спасявайте се от тия. Боби, това ми се открива на мене, че и майката ѝ била заквасена със този дух. Супер Хикс, Супермен и нейният син ще стане супер, супер, никакъв супер, грешници и нечестиви сме всички до един. Благодарение на кръста, на кръвта на Исус, такива бехте. И така, по-надолу казва апостола, отбягвайте плътските похоти, всеки друг грях е вън от тялото. Плътския грях осквернява духа, душата и тялото на блудника и на прелюбодейца. Осквернява ги, разберете ми. Освен ако той е блудник и тая блудница се оженят и създадат законно семейство. Тогава Бог ще и прости, ще прости и на тия, които се каят. Но ако спрат, ако спрат, той защити онази жена прелюбодеянието. Жено, осъдаха не Господ. И аз не те осъдих. Иди си и вече не се грешавай. Но ако продължаваш, пътуваш за ада. Апостол Павел казва. Вдовицата, която живее разпуснато, е жива, умряла. Тя е мъртва духовно. И ако падне, умре, край, заминава. Казвам го това, защото съм свидетел на един офицер. Летец изтребител от Доброславци, сестра Янка ми докара, доведе у нас. Красавец, хубавец. Започва да чувства болки тук в врата, по врата. И аз се моля за него. И Господ ми говори. Болен е, защото изневерява на жена си, и ако не се покае, ще умре и ще се събуди в ада. И той казва, ами даде, задирам жените. Задирам жените. Това поделение. А сестра Янка казва, има жена красива като картина. Стройна, хубава. А той се е вънал с една жена, грозна вика като орел. Това са другите ретаре. Тая жена, предполагам, че е магиосник. И го обутала и го магиосник. И идва брат Дълщат с една дрешка да се моли у нас за едно момиче, което е в на интензивност. И аз през дъща сърувам сън, че се намирам на гарата. И се качвам на един ескалатор, който отива надолу в земята и пътува, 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 пътува и стигам през едно помещение, през една голема врата и на вратата пише вратата на ада. А пред вратата на ада седат офицера и това момиче. И аз питам той, който стои на вратата, пред вратата на ада, тия защо са тука? А той ми отговаря. Защото тя е блудница, а той е прелюбодеец. Чакам ги, за да ги хвърля вътре в огън. Моли ми се на една дрешка, да остат за нас дрехата на момичето. Давай я. Тя от начало каза, не ми трябва тая дреха. Ходихме при брат Петър Верех, ходихме си, той я помаза. Абе махай, махни се от тук с тая дреха. Това обиче беше от Божия църква. Обаче напусна Божия църква и тръгна с тия рокерите. Иди ми извика и оне моторист, еди кой си, и той отива, вика го, но не го пуска там. Интензивно и той се връща при нея и както си говорех, Дълщат ми каза. Както си говорехме, тя изведнъж започва да пищи и да вика. Ужас! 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 О, ужас! И издъх. Може да се сетите къде е заминал. Къде е заминал? Да не се отбягвайте плътските походи и грехове. И така нататък. Моля ви се, дали сме такива, каквито тук е Словото иска от нас. Защото сме наистина
камъни от духовния храм, от новия Йерусалим. Всеки от нас ще бъде един камък там, в този духовен Йерусалим, ако стоим до края. Ако стоим до края. И на нас доста не ни харесва тая глава, нали? Нали чувате какво казва? Да оставиме всяка злоба, никаква злоба, никакво коварство, никакво лицемерие, никаква завист на този или на този. Като новородени младенци, ламтете за неподправеното словесно мляко. Неподправено такова, каквото е в Библията. Защото вкусихте и видяхте, че Господ е благ. Вкусихме. Вкусили сме, Господ ни изцерявал, Господ ни благославя. Но вие сте род избран, царствено свещенство, народ свят. Да, християните сме народ свят. Люди придобити, за да възвестите съвършенството на Онова, който ви е призовало от тъмнината в чудната своя светлина. Вие, мино които някога бяхте не народ, а сега сте Божий народ. Бяхте непомилвани, сега сте помилвани. Възлюбени, моля ви, като пришълци и странници, отново тук да ни повтарят тия. Бягайте от греха, имайте повечето си добри относки. Та езиците, които ви хворят, че сте глупави, че вярвате и така нататък, когато видят посещението, да прославят името на Господа. Покорявайте се на управниците на всяка върховна власт, като пращани за наказание за злоторниците и за похвала за добротворците. Често обаче началниците хвалят злоторниците и преследват добротворците, защото те вярват в Бога. Но ще дойде време, когато ще повярват много хора, ако ние постъпваме така, както ни съветва тук Святия Дух чрез апостол Петър. И аз съм свидетел на това, което с мен се е случило. Тук като не знаеха, че съм християнин, най-добър в професията, ударник, не знам какъв, най-добрия, не знам какъв, като разбраха, че съм вярващ, като ме подгониха, професор, не знам какъв ме наричат, американски шпионин, не знам какъв шпионин, обаче тия дето ме хулеха и измисляха клевети, като ги запердаши Господ и целият завод научи какво става. Идват при мен и знаеш какво стана директор, знаеш какво стана с оня началник. А оня знаеш и кой сте ми там? Еми ще стане. Ще стане. Защо? Защото Бог поругае ме бива. Те не кулят мене, те кулят. Той е в когото аз вярвам. Подиграват се, кулят го. И пострадаха. Много от тях. И тогава, когато пострадаха, другите хора казаха, ето виж, Господ е жив, раздава правосъдие. И тук по-надолу, да се покоряваме, разбира се, тук комунистите често цитират, нали, да почитаме царя. Е, да не го ли почитаме? Сега да не почитаме ли президента? Има ли разлика между царя и президента? Според мен няма разлика. Глава от държавата, цар, глава президента. Да не ги почитаме. А ние трябва да ги почитаме, като знаем, че зад всеки такъв президент, зад всеки цар стои един ангел на този народ. И той или го ръководи, или пък той е
се е поклонил на някой дявол и така този дявол разиграва целия народ. И затова е добре да се молим за нашите управници, особено за нашите началници, които може да са добри, но пише тук, може и да са опърничеви. И да тия опърничевите да се покоряват. И когато един християнин се покори и той началник каже да направи нещо, което не е редно и той го направи, началника ще бъде посрамен. Ако той се смири и го направи, ако почне да се препира и да се кара, него не има да става. Не има, защото има един началник, който Бог го е наредил и ние трябва да се покоряваме. Има нещо, което е много важно ние да го запомним. Да бъдем като Христос, който когато страдаше, не роптаеше, защото вие за това сте призвани, понеже Христос пострада за нас, като стана нам пример, за да правим за да вървим постъпките му. Той не стори грях, нито се намери лъс в устата. Това иска от Господ от нас, да не правим грехове и да не ласкаем хората, да не ги хвали. Кога го хулеха, той не отвръщаше с хули. Кога страдаше, не заплашваше, а предаваше това на праведния съдя. Той сам с тялото си възнесе нашите грехове на дървото, така като умрем за грехове, да живеем за правда. Като умрем за греховете, да живеем за правда. И тогава чрез неговата рана се изцерява. Разбрахте ли ви кога се изцеляваме? Когато умрем за греховете и когато започнем да живеем за правдата, тогава ще се изцеляваме с неговите рани. А ако ние живеем в греховете и вървим против правдата, може много да викаме неговите рани, аз съм изцелен, до него да стана. Защото живота ни е пълно противоположно с това, което Господ иска от нас. Защото бяхте като овце, заблуждавани, без пастир, но сега се завърнахте при пастира и пазителя на вашите души. И така ние сме сега при пастира и пазителя на нашите души, който е нашия пастир, Господ Иисус Христос. Ако имате нещо от тая глава да прибавите, кажете, няма. Но запомнете това, не може да живеем в греха, не може да занимаваме с окултизъм, не можем да се занимаваме с чародейства, магиосничества, да проповядваме лъжливи учения, да хулиме светиите и света Богородица, и да чакаме благословение и спасение. Ще си събудиме, където не очакваме. Господ няма да се церемони с нас. В Долно Камарци по падията имало ремонт на църквата и свалили иконите от иконостаса. И там била иконата на Света Богородица и Пава по падия. Не е земала да я помести, така била леко си сплекла, а я ритнала с крака си, така да я. Ритнала я, подбутнала я към стена. И крака я заболя, и докато живя, куцаше и повтаряше. Ритнах иконата на Света Богородица и ето ми резултат. Защото не се знае вътре в главата си какво си е помисли. У нас дойдоха пастир, айде да не казвам имена. С жена си на село отишли, сестра ми им дала адреса на Леля ми. И те отишли в Долно Камарци. Леля ми е православна християнка.
Накостила ги през зимата, било много студено, запалила в печката, затоплила ги и отворила спалнята и казала, тук ще спите, пастир и жена му. И вътре обаче имало икона на Света Богородица, една стара икона такава с ореола е като некво, като злате, некъв, като не е точно като, като орел така нарисуван, нали? Така е нарисуван. И жената на пастира казала, а тая коя е с тая капела? Коя е тая с тая капела? Тя казала, ами това е образ на Света Богородица, майката на Господ Исус Христос, и това не е капела, това е ореола и че тя е светица. Ама тя не е майка на Господ. И как не е майка на Господ? А кой е майка на Господ? Бог е майка на Господ. И Леля беше така деликатна жена, дипломатична, нищо не им казала, лека нощ оставила ми там палнята. И посред нощ вика нещо село бурка, а те станали нещо двамата, явно да отидат до туалетната и са борили кюнчите на печката, а тя гори печката. И вътре вика страшен дим, запалих това, осветлението не се вижда. Отворихме прозорци, врати и зави ги там с павел дял да мръзнат, докато се изветри, не можаха да заспат, те маха първия влак и си заминаха. И вика, леля ми, питаме, вика, ти мислиш, че това е случайно? А викам, не е случайно. Защото ще ти разкажа още един случай. Казаха ми, че едно семейство е на площада, спрели са, колата им се е разваляла, питат има ли някъде тук хотел и някъде приже, никой не е приема, а той е през зима. И тя отива, елате тук, приема ги, наклажда печката, остава ги да спат там, сутринта се събуждат и тези хора и казват. Тогава беше другарко. Другарко, твоя дом е свято. Какво искате да кажете? Ами, тази нощ, вика, ние, вика, не сме вярващи. Ние не знаем, нищо не разбираме. Обаче тук, като предпахме в тая стая, вика, една светлина ни зале и оттам от тая картина, вика, излиза една светлина върху нас и ние разбрахме, че този дом е свято. Как можаха тия невярващи, невярващи хора да разберат, че този дом е свят дом? А пастира и жена му не можаха да разберат, че този дом е свят дом. Тая с тая капела на коя е тая? Коя е тая? Така ли се отнасяме към майката на Исус? Никакво страхопочитание. Гордост. И високомерие. Тая. Дано да оцелее, дано да успее, както казва апостола, да влезем в, както пяхме тия песни, да влезем в неговото покоище и да видим нейната слава. И славата на тия, дето я клеветят и хулят и говорят лъжи. Ето ние сме свидетели, отиваме на... Какво беше? Евангелизация. Огромен салон. Прикасърва само. На всека... На всеки стол е написано. Или Мария, или Исус. Или Мария, или Исус. Отидахме няколко души, викам аз и тръгвам. Айде. Издим чудо, тарахме и си отидем. Не може или Мария или Исус? И Мария, и Исус. И апостол Петър,
и апостол Яков, и апостол Юда, и всички апостоли, и всички християни. И така, нека да внимаваме какво слушаме и как слушаме, защото ще отговаряме в съдния ден за всяка празна дума. За всяка празна дума ще отговаряме. Ама той каза на Дева Мария, жено, жено, какво? Знаете ли защо жено? А сега аз слушах, Дерек Принц казва, превода на Лутер е пълен с грешки. И той е оттам на английски е преведен и английските преводи са пълни с грешки. Жено. А думата е гръцка и думата, която е употребена там, че са от един род, не от един род, а от един ген. Дали, че Дева Мария Исус са от един ген. Той, тя моя роднина, такава дума на гръцка. А нашите преводачи са я превели жена. И ето той не я уважава. Ето той не уважава майка. Тя за него не е никой. Дали не я уважава? И добре, къде си, Боби? Борислав, къде отиде? А, моля. Тя ще молим и за него, обаче ако се е заквасил с тия лъжи комунистически, няма да има инцелери. Не може да има инцелери да говорите против майката ни, да говорите лъжи, да говорите да общувате с тия супермени. Съжалявам за Цецо, нали, той е дякон. Обаче, как е допуснал той? Неговата жена, неговата... Айде, тъщата не може да я, да я контролира, да отиде в окултния кръг на Людмила Живкова. И сега резултата, видите какъв. И искаме и царени. И да дойде брат Петър и така, хоп! И тя да бъде изцелена. Трябва да стане. Трябва да се отричате от лъжите на Людмила Живкова, от лъжите на Ванга, от лъжите на кой беше това художника. Николай Райнов. Николай Райнов. На Авиори, на Блаванска, да се отричате от теб. И то от сърце да се отричате. А не така, така. Отричаме се, отричаме се, ама формално. Ако искате да има освобождаване, но това, което Господ ви открива, неговата майка също е била заквасена с тия супер хиксмен. Супер хиксмен. Супер хиксмена, това е човекът, мъж, дете или жена, който е с супер такива възможности и е над другите и за това по телевизията, телевизията ли, кой търсеше талантите? Търсят таланти. Тия таланти са над нормалните стойности на човеците, за да поведат една война против църквата. И то се знае кой ще победи в тая война. И добре, да се молим. Да. Тази глава е много знаменателна там с тази конструкция с камъните. Коя? Тази глава. Тази.
Нали, казва, съзиждайте себе си, нали, ние да участваме в съзиждането. А самите ние трябва да бъдем в тази конструкция на Божия дом. Четете, седете за малко. Един ден ме простреляха в гърба и мина време. Аз се оправих, нали? Минах през много тежки изпитания. Оправих се и тогава царувах един строеж от дедази мраморни камъни. Този строеж, този небостъргач стигаше някъде небето. И някой ми говореше и казва, тук сте вградени и вие, верните християни, сте тук вградени в този строеж. И ми показа един камък, такъв, побелял, побелял малко, побелял от удар, все едно с чук удар. И казва, знаеш ли кой е този камък? Той е камък си ти. Удариха те, но не те помогнаха. Удариха те, но не те помогнаха. Разбрахте ли? Какво не се? Еми удариха ме. Искаха да ме изкарат от църквата. Да. Ама не ме помръгна. А тия, дето са ме ударили, прощава ми. Ама дали той ще прости? Дали, защото той ми каза, ти ги прощаваш, но аз тега да ги прощаш, ако словото трябва да си готов. Словото трябва да си готов. И сега ще се молиме, Господ да ни опази, да бъдем тия живи камъни, да се вградим и да бъдем верни. От нас, казва апостол Павел, се изисква да бъдем верни, да му бъдем верни в Словото Божие. И то не е страшно, да си четем Евангелието, да вярваме това, което пише в това Евангелие. Чистото Евангелие. И видите ли, примеси от чужди специалисти да ги попълим. И да се съветваме с по-старите брати и сестри, това как е и това как е. Добре, да се изправим. Господи, слава да бъде името ти, молим те, обилвай ни, благослови ни, гледам за повик, къде отиде, но да се забави както и не. Обилвай ни, Господи, да не се отлудим, защото са се навъдили. Много лъжи учители, много лъжи пророци, много антихристи, които искат да задушат църквата, които искат да си направят свои църкви по свой модел, в които, както си казал на Антуанет, там те няма и той ходи в църкви, в които теб те няма, за съжаление. Ние те молиме, Господи, да ни пазиш, да не се отклониме от чистото и пълно Христово Евангелие, да не се забъркаме в някоя ерес, които ереси се разпространяват сега из България и по целия свят. Молим и се със страх и трепет да прекарваме нашето странствуване тук на тази земя и да изработваме със страх и трепет нашето спасение, защото вечността е много дълга. И затова те молиме, помогни ни да бъдем верни до край, Амин. Да бъдем верни на чистото и пълно Твое Евангелие. Амин. Господи, опази ни от еретици, опази ни от антихристи, от сатанисти, опази ни, Господи, от такива, които се правят на християни, от шамани, които проповядват по амоните, Господи, и вършат чудеса, но не от Тебе. Ние те молиме, Господи, да ги разкриваш, Амин. Да ги разобличаваш, Амин.
Да не лъжат българския народ, да не лъжат децата и младежите на България. Господи, благодарим Ти, че даде дъжд за България. Благодарим Ти, че пожарите се поугасиха, лошите има в Рила пожара и ние Те молим и Той е пожар също. Да дадеш дъжд от небето, защото не могат нито с хеликоптер да отидат там, нито могат с коли да стигнат. Молим Те да угасиш този пожар в Рила. И над България да няма пожари. Господи, знаем, че заслужаваме наказания, но Те молим, като разчитаме на Твоята милост, помилвай ни, Господи. Молим Те да видиш от глава на глава и да ни изцелиш. Били души святи, изпълнени със силата си, със огъня си, от Тебето на главите ни, петите ни, изпълни ни със Твоя огън и изцелявай ни. И премахвай главоболия, изцелявай уши, изцелявай очи. Аз Ти благодаря, че чувствам, че чувам малко по-добре. Очите си, зрението ми се подобри. Господи, благодаря Ти, продължавай да ни лекуваш. Молим Ти, изцелявай гърла, изцелявай трахеи, изцелявай храмопроводи. И здрави панкреаси, здрави стомаси и черва. Молим Ти за калинка, Господи. Увредили са я с тия хапчета на химиотерапия и са появили язви по червата и стомаха. И моля Ти, Господи, изцели ги без тия снимки. Една снимка, 1800 лева, искат да изснимат червата. Господи, тия грабители. Молим Те, изцерия и помилвай я. Милост, Господи, за сестра. Али де, не мога да ни кажа името. Маргаритка. Маргаритка, която е в болница, която е била в болница, сега не знаем от дома ли е, къде е, какво става с нея. Молим Те, Господи, смили се над нея, помогни, Господи, да изповяда греховете си, за да бъде изцелена. Да не крие нищо. Господи, милост за Лили и цели костите, ставите, гърдите, болките в гърдите, настинката й. Молим Те за Борислав, Господи, помилвай го, очисти го, освети го. Освободи го Твоя дух, който го измъчва. Молим Те, Боже, ако е свързан по някакъв начин, се е свързал без да се отиде за Твоя сатанист, над който се е молил. Молим Те, сега го развържи този дух на сатаниста, да напусне тялото му и да отиде там, където Ти си му определил място. Милост за сестра Ценка и цели. Гърдите и цели, сърцето и цели, и Боривира и цели, високото и кръвно налягане. Милост, Господи, за брат Васил, милост за сестра Цетка, за Антуанет и новата му и съпругата му. Господи, благослови ги като семейство, раздари ги чада, ако е волята Ти, помилвай ги, благослови ги, благослови Иво. Благослови Светелина, децата й, благослови целия им дом. Господи, смили се, молим Те за сестра Бойка, помилвай я, промисли, Господи, там, тоя имот в провинцията се руши и тя е сама, никого си нема. Помогни да се намери човек, ако трябва от Троян, от некъде. Вярва човек, който да се криви за това имот и да го ползва. Ти си мощен да намериш такъв човек, Господи. Моля Те за брат Явор, за сестра Радка, за децата й. Молим Те за Доротея и за Красимира. Господи, помилвай ги. Смили си за Красимира.
Сире, освободи от цигарите и от алкохола. Господи, направи да се повнуси от алкохола. Прости греховете на Красимира, Господи. Помогни да се върне в църквата и да спре с алкохола. И да не мисли изобщо за развод. Молиме те, да се помолиме, молиме те и за Доротея, да й помогнеш да си вземе и четирите изпита. Вярвам, че ти ще й помогнеш, Господи, и ще й дадеш победа. Милост за сестра Райна, милост за сина и Господи, който го мъчи такъв дух на приспиване, а той е шофьор. Освободи го от този сърлив дух, Господи, да не заспи по пътищата. Тя се страхува и се моли за него постоянно. Моля ти се, помилвай. Мило заели, Господи. Вразуми сестра и да не я съди, да не се занимават с съдилища. Ето, казва апостола. Съд, брат, съди брат си, сестра, съди сестра си. И то пред невярващи. Моля ти се, Господи, за страйтинка и за нейните внуци, наха и правнуче. Господи, помилвай ги. Моля ти за този брат там до вратата. Не го знам името. Ти го знаеш. Здраве и сили подай, Господи. Пълно изцеление на Димчо и на Гергана. Изцеление на майката на Димчо. И доведи баща му до покаяние. Молиме ти за брат му Красимир, който е в Австрия, в чужбина. Чужда страна, там е странни, Господи. Помилвай го, благослови го, пази го. Пази го, Господи, от имигрантите, защото става много сложно и тежко и в Европа. Моля те, опази го от цигарите, от алкохола, напълно, напълно да ги захвърли, да ги остави. Молиме те за сестра Розария и за Кристина, Господи, много е тежко, много е мъчно, но какво да правим, ето ти казваш да махне контактите, аз само предавам. Това не е моята воля, не ме интересува нейните контакти. Но те моля за Криси да я развърши този пяс, който я кара, да се хвърли пред колата, да се хвърли от прозореца. Той е демон да напусне тялото на Красимира. Развържи този дом, освободи този дом, откри причината за тия демонични нападения. Молим и се помилвай ни. Благослови ни, Господи. Молим те за брат Гергин. Господи, ти знаеш историята с него. Помилвай го, развърши го, изцери го, Господи. Освободи го, Господи. Милост, Исусе. Милост за всички твои люди, които са тук и които ги няма там, където са. По домашните легла или по болничните легла, там ги посети със сила отгоре. Изпълни ги с благодат и сила и молиме те в твоите рани да получават изцеление. Благодаря ти, Господи, че ти укрепи краката ми, моля те за равновесието. Помогни ми да се нормализира равновесието ми, да ходя спокойно. Благодаря ти, моля те и занапред да ни патиш и да ни помагаш във всичко. И отново те молим и за Красимира, не допускай да иска развод, като се разведе, какво си мисли, че ще постигне. Моля те, Господи, повилвай ни, благослови ни с нас, в нас, в домовете ни бъди, в сродниците ни бъди. Моля ти за моята сестра, Господи, 95 години. Господи, помилвай я, сили давай. Слава да бъде името ти. Благодари ми ти. И цели крака на
тошко паднал един го стъкло и го му е средал кръка. Помилвай го, Господи, и цери го и той да тръгне по църквите, защото ето, че тебе, че трябва да не забравяме нашите събирания, защото ти искаш да ни виждаш в Божия храм, да ни благославяш, да ни изцеляваш, да ни насърчаваш. Слава да бъде Димито ти! И сега всички заедно желаваме да ти се помолим от молитвата, с която Твоя Син ни научи да се молим и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твое име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но и върви нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата за веки веков. Амин. Вярва в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради наш човечество и заради нашето спасение слезе в небесата и се въплатил в Дух Святия и Дева Мария и стана човек и бе разпан за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръснат третия ден според Писанията и за възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и от смъртия Бога, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланя и дославяне на равно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците, една свята, селенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, ако има някакво откровение, видели да бъде изповядан. Няма, ами да превършим. Като се помоли за тебе, а? Като се помоли за тебе, имаше книги, книги, да. Една над друга така подредени. Отдолу по-сивия, горната цветна. Три книги такива, три или четири вера. Ами, молете се, има нещо, пълно е с книги на тело, които трябва да горе. Те стоят там. Сега в тази горещина няма как да ги горе. Опасно е. И ако има някакви други книги, може да ви открия, ако има в апартамента ви някакви книги, които са отклонени. Да ги открива един след друг, защото някой път някой ни подарява книги, ние ги приемаме, пригласяваме се и след това виждаме, че вътре има неща, които ни са, които ни носят проклятие. И постоянно говорим, огледайте си, гледайте си библиотеки. Кази, брат Яво. Когато брат Тодор ми каза нещо и видях между вас едно светещо като искра, силно бяло свет. Като?
като искра. Като искра. Между вас двамата светна. Светна защо? Между мен и него. Да. Еми това е Святия Дух, светна. И тя е сигнал. И така, помолете си за мен, някой да си помоля това. Помолете си за мен и Господ да ви опази от различни ереси. И искам да ви кажа да обърнете внимание, защото това е голяма и страшна напаст. Хикс мен. На запад е страшна напаст. Хикс мен. Това са артисти, това са управници, това са хора, които искат да създадат някакво специално общество, другите да бъдат като животни, да им служат. Няма нищо да стане, защото Господ ще ги изтреба. Ще дойде Господ, ще ги размете и ще ги изтреба. Тия супер мени и супер какви веха, ще ги изведе Господ. Амин. Освен това, повтарям, знам, че ще ти навлеча образата на джихадист. Добре, че една лента върви, аз чета, юдеите и християните ще бъдат помилвани, но мюсюлманите няма да бъдат помилвани. Чувам го и ви го казвам. Защо? Защото постъпват коварно. Но има истински мюсюлмани, които не са джихадисти, които, нали, днес аз послушах малко Терек Принц и бил в Пакистан, поклявал там пред хиляди хора и има, вика, мюсюлмани, които са кротки хора, покойни хора, нали, обаче има такива, които ако ти нещам да покладаш, може да те ликвидират. Джихадисти. Тия джихадисти, тия убийци, Господ, видяхте, чухте, нали? Какво каза? 100 хиляди за една лъжа. И сега те лъжат. Турците викат, не са 100 хиляди, 60. Добре, 60. Ама аз вярвам, че са 100. Ако направят точно и те, 100 хиляди. Това е първият удар. Аз чувам, това е първият удар. Ще има и втори и трети удар. И затова внимавайте да не изговорите хула против евреи, против Израел, против Яков. Защото знаете какво е писано. Който Яковете прокълне, проклет ще бъде. И който те благослови, благословен ще бъде. За съжаление, българските управници още е 60-коя година беше, започнаха да пълват срещу евреите са такива, те са фашисти. Какви фашисти? Идаха и там в техната страна, строят и държавата и така. Добре. Някой да се помоли, брат Тодор. Господи Боже, ето, преживяхме не малко години заедно с брат Петър. Благодарим ти, Боже, че имахме такава възможност да се получаваме, да черпим от неговия опит. И през това време имаше различни смущения, колебания. Ние знаем, че те от вражеското действие идваха. Смущаваха го всеки път, когато трябва да дойде на служба. Дали кръвното високо, дали температура нещо, дали се изпотява, дали равновесието ще губи. И те молим, Господи, за една крепка защита. Амин. И цяло около него крепост на стена направи, Боже. Амин. От ангели, Твои служители, които твърдо да защитават брат Петър. Както и нас, Господи, молим Те. Цялото Твое стадо, Боже. Защитавай ни, пази ни. Молим Те, укрепи здравето му и телесно отношение, душевно и духовно отношение, Боже. Защити го тия отоци по краката, да ги няма кръвоснабдяването да бъде нормално навсякъде. В добро съотношение,
високо, да бъде там колкото трябва на него, колкото му е добре, както той се чувства добре, Господи. Ти знаеш по-добре от нас, Боже, да ни изреждаме. Ти по-добре знаеш всички проблеми, които възникват. Молим те, Господи, за милост, молим те за прошка на грехове, ако някъде нещо има сторени. Молим те и на нас да ни простиш греховете, защото и ние множество грехове вършим, които се отразяват на брат Петър, защото той ни води, Боже. Молим те да ни простиш, молим те да ни дадеш дух на покаяние и да съжаляваме за всякакви грехове, които сме вършили по-рано и не сме ги изповядали. Молим те и за грехове, които в момента вършим и си въобразяваме, че не са грехове. Или пък се смятаме, че, не са, че са малки грехове. Молим те, Господи, да знаем, че по-човешки ние сме слаби, но ти виждаш всичко и знаеш всичко, познаваш всяко кътче на човешката душа, Боже, на всеки един от нас. И виждаш, че се молим с горещо желание да продължим още дълги години заедно с брат Петър да сме и така да се получаваме от Твоите слова с Неговите напътствия, с Неговия опит, Господи, с Твоя свят Дух, който да ни води и непрекъснато да ни осветява пътя. Защото иначе не можем по-човешки нито мъдрост да придобием, нито знание, нито воля и вяра, а пък още по-малко и любов. Молим те, Господи, въздигни Твоята божествена любов между нас и към брат Петър, и към Теб самия, Господи, защото това е истината и Ти ни получаваш в Твоето Слово, че любовта е на предно място и тя никога няма да отпадне. Амин. Молим Те, Боже, за благословение да се приберем по домовете си и да занесем благодата от Тебе дошла всеки по домовете си и да продължим да се стремим към праведен живот сега и завинаги в вечни векове. Амин. Амин. И сега благодата до нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин.